Слышишь? Давай. Фокус. Где его поправь? Стерео. Вот твой человек. Това видео му остана милионер вече. Какво е това, бе, брат? Ти е руските дрова към канца. Ле, как бавно се носи, бе. Какво е това, бе, човек? То нека си не мога да фокусира телефона, аз друг път успеем да го фокусирам на се. Това нещо се е издигнало без да иска от само себе си и си стои там. Вятъра му се. Ако се зареди някакъв. Глед как стои. Това е мамицата. Гляди как се обръща и блести вата някакви цветове, виждаш?